Великденски надбавки за всички пенсионери, не само за най-бедните. Парите няма да дойдат от държавата. Няма човек, който да не си отвори сърцето и да помогне, който става въпрос за човек, който да. Цената на майските празници над 350 милиона лева само за пътувания. Край на лекарските протести, а държавата с нов план как да задържи медиците в България. Винаги съм бил на мнение, си положил достатъчно труд, той е качествен и не си правил гафове, е нормално да получиш част от възнаграждението на клиниката. Екшън в Казанлък, полицай беше нападна с брадва. Последвала стрелба, нападателят е ранен, но не сериозно. Цялата история сега. Скандал в общинска къща в Казанлък, в която са се самонастанили Антон и Светла. Когато емоциите ескалирали, оплашената Светла се обажда на 112. Ами зеда буйства ни пуска хората. Никой нито да влизат, нито да излизат. На сигнала се отзовава полицейски патрул. Униформените обаче са посрещнати от пияният Антон. Мъжът тръгва срещу тях с брадва, заплашвайки да ги заколи. Полицията го предупреждава да спре и един от екипа произвежда предупредителен изстрел във въздуха. Мъжът продължава към тях с отправените заплахи, което налага предвиждане на втори изстрел спрямо лицето. Куршумът само ожулил Антон по корема, но не успял да го стресне. Полицаите го задържали и той остава в ареста за 24 часа, но инцидента притесни хората от квартала, който отскоро се напълнил с самонастанили се роми. Ми не сме спокойни, да? Иди, че се нападнат тук, не мога се. Всеки дошъл от твора по една стая и се нахакал вътре. И не можеш да ги изгониш повече. Влизат ли, един път няма излизане. Еге, напълня се горе. Събарят на орта къщичките. Това е. Не само настанили. Не. Просто собствениците са ме пуснали тук. Разговаряхме с мъжът, който според ромите бил собственик и им разрешил да ползва имота. Не, това не е мой имот. На времето дядо ми го обработвал и сега вече просто са самонастанили тези хората. Чий е имотът и какви мерки ще вземе местната власт, за да гарантира спокойствието в квартала? За сега въпросите остават без отговор. На нападателя са предявени три обвинения. За хулиганство с съпротива, за закана за убийство на длъжностно лице и за възпрепятстване на действията на полицията. Задържане с прокурорско постановление за 72 часа. И още един инцидент от изминалата нощ. Семейство с дете на година и 9 месеца оцеля по чудо при удар на колата им от влак на Прелес. Автомобилът бил при село Белополе, когато бързият влак от София за кулата ги блъснал. Цялата предна част на автомобила е смазана. И тримата в колата са ранени. Шофьорът и детето са с опасност за живота. Прелезът е със светлинна сигнализация и според показанията на машиниста, шофьорът на леката кола не се е съобразил с нея. Това е втора катастрофа между автомобил и влак на този Прелес. Общински шеф в далавера за 70 000 лева. След скандалните разкрития на Нова за председателя на Общинския съвет в Девня Васил Койчев, той беше изключен от ГЕРБ. Койчев прехвърлил на безработен фирмата си, след като натрупал огромни дългове от неплатен наем на общината. Изключен е от ГЕРБ заради уронване на престижа на партията. Не пропускайте разследването на Васил Иванов веднага след новините. Великденски бонуси за всички пенсионери, а не само за най-бедните. Омбудсманът Майя Манолова даде старт на кампания «Великден за всеки. Дари празник на баба и дядо». Инициативата била провокирана от писмо на възрастна плевенчанка до омбудсмана. Жената била възмутена, че няма да вземе 40 лева надбавка от държавата. Парите отиват при пенсионери, които получават до 300 лева на месец, а плевенчанката вземала 301. Снежана е парализирана от 11-месечно бебе. Прикована в инвалидна количка вече 64 години. Пенсионер е по болест. Получава с 1 лев и 37 стотинки повече от социалния праг за добавки, въпреки че месечно отделя около 100 лева за полагащия и се социален асистент. Аз оставам без тази добавка за коледна или великденска. Умножено по 12 месеца са 15 лева и стотинки някакви. Докато тия 40
два пъти в годината са 80 лева срещу. Съпругът на Снежана също е инвалид. Загубила е слуха си при военно учение. Въпреки трудностите, семейството не се оплаква. Ние просто един друг се допълваме. Той ми е краката, аз съм му слуха. Нито имам родители, нито той. Те починаха много млади. И не се надяваме на никой. Просто няма кой. Поне за този Великден Снежана ще има на кого да се надява. Нашите родители не винаги могат да кажат това, което им трябва. Не винаги могат да кажат, нямам пари за хляб, нямам пари за ток, не ми стига и така нататък. Само поради една причина не искат да обременяват нас децата. Дали ще стигне до моя баща, дали ще стигне до твоя баща, дали ще стигне до някой друг, това няма значение. Важното е ние да си отворим сърцата и да помогнем. Няма човек, който да не си отвори сърцата и да помогне, когато става въпрос за човек в беда. Така беше даден старта на кампанията Великден за всеки. Целта да се подпомогнат с ваучери за 20 лева най-нуждаещите се пенсионери. Със средствата ще бъдат закупени ваучери, които ще бъдат раздадени на пенсионерите. Ваучери, които важат за 5000 магазина цялата страна. Разпределението на ваучерите ще става по списъци, които ще бъдат изготвени от пенсионерските клубове с помощта на кметовете на общини. Средствата по кампанията се набират по банкова сметка, чийто титуляр е Български Червен кръст. Сметката, в която се събират парите, можете да намерите на сайта ни. Вече е активен и SMS номер 1255 на Българския Червен кръст. Сериозен ръст на туристите в България това лято. Причината е изострената обстановка след терористичните заплахи и бежанската криза. Легловата база в България обаче не може да посрещне толкова сериозен наплив. От Института за анализи и оценки в туризма предупреждават, че това лято ще бъде трудно да се намерят места за почивка по морето. Повече от 350 милиона лева само за пътувания и почивки ще похарчим по време на майските празници. Това показват данните на Института за изследвания и анализи в туризма. Хиляди българи ще отбележат дните около Великден, Гергьовден и 24 май в български или чужди курорти. 580 хиляди ще посрещнат празниците в началото и в края на месеца у нас, основно при близки, роднини и приятели. Към чуждите курорти ще пътуват 380 хиляди българи, предимно в Гърция, Македония и Сърбия. Средно у нас ще похарчим по 285 лева, а отдихът зад граница ще ни струва 490 лева. Равносметката – над 350 милиона за почивки и пътувания. Повече почивни дни, повече харчове. Ще имаме по-голям брой пътувания в сравнение с предходната година. Месец преди началото на празничния маратон, свободни места в повечето хотели и къщи за гости почти няма. 3-4-5 нощувки дори. Пакетни цени с нощувка, закуска, вечеря, анимационна програма, както и великденски празничен обяд. А ресторантите и механите в големите курорти се надпреварват с нетрадиционни рецепти за традиционното чеверме. Тогава се слага агнето вътре, запечатва се самата пеш и така седи 5 часа. Най-голямия майсторлък за чевермето и за всички ястия, това е желанието, мерака, любовта към храната. Великден в джакузито се оказва най-предпочитано от туристите, избрали родните курорти. Най-евтино почивката ни излиза в къщите за гости – до 100 лева. А в спа-хотелите тридневните пакети започват от 280 лева. Запазили сме относително цените от миналата година, имаме съвсем малък ръст. Очакванията, които имаме, са да имаме гости от България, съседните страни Македония и Гърция. Чуждите туристи у нас през май ще са повече от 550 хиляди. Започват и програмите за пенсионери по родните ни морски курорти. А българите, които ще изберат почивка зад граница, ще са над 350 хиляди. Най-натоварена ще бъде дестинацията, свързана с Гърция. Там ни очакваме над 120 хиляди излизания в този период. По същия начин ще бъде натоварено в известен степен пътуването към Македония, Сърбия и Румъния. Заради атентатите пътуващите към Турция ще са наполовина, не повече от 60 хиляди. За новините на Нова, Георги Георгиев.
Край на лекарската стачка. Медиците влизат отново в кабинетите си още утре. Протестната готовност обаче остава. Решението беше взето от Сдружението на джипитата. Общо практикуващите лекари са доволни, че протестът им е довел до диалог с министъра и с ръководството на Здравната каса. Продължават обаче да настояват за промени, които да им гарантират нормална работа. Искат още мнението им да бъде зачитано при взимането на важни решения за реформи в сектора. А в края на лекарския протест министерството е с нов опит да мотивира младите лекари да останат в България. Какъв? Въпрос към Златина Захирова. Злати, добър вечер. Добър вечер. До сега специализантите не можеха да сключват договор с Националната ни здравна осигурителна каса. Така на практика за касата те не съществуваха. Това пък можеше да е оправдание за болниците, специализантите да не получават пари по клиничните пътеки, по които лекуват. От началото на април правилата се променят. Затвори очите и задръж така ръцете. Така. Еднакво ли усещаш да се изморяват сега? Да. Добре, отпусни ръцете до теб, сгъни сега краката. Популярна сред младите лекари е шегата, че изходите от кризата в България са два. Терминал 1 и терминал 2. За доктор Калпачко обаче има и трети вариант. Бяхме група, в която повечето от хората решихме да опитаме първо тук. Решихме, че ще дадем шанс да останем в България. Сега работа има, при това в изобилие, но пари не е достатъчно. Те не са пълноценни лекари, за съжаление, все още, докато вземат специалност, най-малкото и юридически, защото Здравната каса не работи с лекари, които нямат придобита специалност. От началото на този месец ситуацията е променена. Специализантите вече ще могат да сключват договор с Здравната каса. Така поне юридически ще имат право на своя дял от приходите от клинични пътеки, от които печелят болниците. Никой не може да намери оправдание за това да не получава допълнително възнаграждение по клинични пътеки, че разбирате ли, тя ги няма в договора с Националната здравноосигурителна каса. Разбира се, зависи от менеджмента на лечебните заведения, дали те получават част от клиничните пътеки или не получават. С други думи, крайното решение все така е в ръцете на болничните шефове. Винаги съм бил на мнение, тъй като и аз и колегите са били специализанти, че ако си положил достатъчно труд и той е качествен и не си правил гафове, е нормално да получиш част от възнаграждението на клиниката. Ако промените сработят, младите лекари или поне част от тях ще останат у дома и ще се прекъсне тенденцията медиците ни да изтичат зад граница. От началото на годината близо 90 медици са получили удостоверение за работа в чужбина, като една трета са новозавършили. Новите правила ще важат за всички специализанти, както за тези, които вече работят, така и за тези, на които тепърво им предстои да започнат. Информация на Златина Захирова, благодарим. А новините в неделя продължават. Останете с нас. Акция Прегърниме за 1 лев в Сандански. Каузата е любимото училище. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Протест, аз съм скучен срещу безобразията в общинските приюти. Напрегната остава установката в сепаратистския анклав на Горни Карабах. Азербайджан обяви едностранно прекратяване на огъня в конфликта с арменските сили. Решението идва след като в нощта срещу събота избухнаха най-тежките боеве след края на бойните действия през 1994 година. Представител на арменските сепаратисти обаче заяви малко след това, че боевете не са престанали. За подновяването на конфликта двете страни се обвиняват взаимно. Междувременно турският президент Реджеп Ердоган увери Азербайджан, че Турция ще го подкрепя до край в конфликта в Нагорни Карабах. Първи граждански полет от летището в Брюксел след самоубийствените атентати на 22 март. Самолет на авиокомпанията Brussels Airlines излетя днес в 13:40 местно време за португалския град Фару. За този символичен полет беше избрана машина, изрисувана с мотиви на белгийския художник Рене Магрит. По-късно следобед беше извършен полет до Атина, а за 20:40 е предвиден още един – до Торино. Очаква се летище Завентем да възобнови напълно работата си до края на юни, началото на юли, когато започва ваканционният период. Музикант от известната руска група Любе, бас-китаристът Павел Усанов е пребит от неизвестни в ресторант в Москва. Усанов е в тежко състояние за сериозна черепно-мозъчна травма. Нападателите все още не са задържани. Полицията в руската столица работи по случая. Много ли встретиш земли, где клен пророс сквозь?
А у нас хиляди учители се оказват неправоспособни за професията. Това показва проверка на Образователното министерство. Най-често става въпрос за хора, които нямат нужната квалификация. Какво означава това? Подробностите сега от Мия Димитрова. Здравейте! Неправоспособни да бъдат учители са онези, които са започнали работа в училище, но нямат педагогическа подготовка. Такива преподаватели има около 2000 в цялата страна. Но на фона на общия брой учители, които са около 70 000, процентът им не е толкова голям. А още разказваме с Димитър Иванов. Влизаме в част по география. Класът е 8-ми. На всичките 105 деца в основното училище в Харманлийското село Славяново им преподават едва 10 учители. Една от тях е Боряна Иванова. Само кенгуру има там? Не. Работи тук от 2009. Завършила е биология и химия, но преподава една трета от предметите в учебния план. Работя от 5 до 8 клас, като им преподавам часовете по човекът и природата, 5 и 6 клас. По биология и химия, 7-8 клас, води часове по география и по информационни технологии. Минути по-късно учениците са същите, учителката също, но вече се учи химия. С какво взаимодейства хлора? С оксиди. В хода на работата се установи, че има доста междупредметни връзки, които са ми много полезни. В смисъл в работата, примерно по информационни технологии, чудесно мога да покажа на децата чрез презентации и материал по човека и природата, и по география. До ситуацията, в която един и същ учител преподава по 3, 4 или 5 предмета, се стига, защото учениците са малко и няма достатъчно часове по различните предмети. Преподавателска норма 684 часа годишно. За да с по една паралелка всеки клас няма как да стане този норматив и затова тя си завърши допълнително тази специалност в информационни и с географията си прави пълен норматив. В другият случай, заради липсата на учители, се налага да се наемат хора, които нямат педагогическа правоспособност. Има учители, които са завършили, например, журналистика, но са учители по български език и литература. Това моментално ги прави неправоспособни. Няма как да намеря човек. Аз съм обявил часовете, всяка година ги обявявам. И на сайта на инспектората е първото подредено, за тези часове, примерно за 200 часа или за колко часа аз да се наеме човек да дойде да пътува, т.е. когато е външен лектор, аз не мога да му поема пътните разходи, защото няма трудово правоотношение. Те са назначени до появата на правоспособен кандидат за заемане на съответната длъжност. В същото време директорите са категорични, че липсата на специализация по даден предмет не ощетява учениците и качеството на обучението, защото преподавателите се подготвят старателно за всеки час. За новините на Нова, Мия Димитрова. Протест «Аз съм скуче» в центъра на София. Протестиращите се обявиха срещу безобразията в общинските приюти за бездомни кучета и липсата на контрол върху популацията. Също днес Столична община организира ден на отворените врати в приюта в Горни Богров. За посветение на четириногите дена разказват Василена Гръбчева и операторите Владислав Топчиев и Десислав Митов. Аз съм скуче е трети пореден протест в защита правата на бездомните животни. Протестиращите се събраха в 12 часа пред сградата на Народното събрание, за да изразят своето недоволство, придружени от четириногите си приятели. Аз протестирам, за да няма бездомни животни и хората да не ги подминават като някакви пътни знаци и да ги хранят. Протестираме срещу безчинствата, които се извършват по така наречените приюти, където отиват милиони левове. Безотчетно. Освен активния протест, природозащитниците ще внесат и протестна декларация срещу приетите на първо четене текстове от Закона за защита на животните за овладяване популацията на бездомните кучета. Едни средства на данъкоплатците няма да отидат реално за решаване на проблемите, ще отидат за безмислени дейности, като строене на регионални приюти. Условията в приютите са изключително лоши. Те живеят често наблъскани в клетки, много животни в клетки, в замърсена среда. Храната им е изключително близо до изпражненията. Шествието продължи до Националния дворец на културата. Протестиращите заявиха, че това няма да е последната им акция. Съвсем незаконно достъпът до общинските приюти е ограничен. Има нещо още по-фрапантно, там са забранени снимките.
Днес се проведе и ден на отворените врати в общинския приют в Горни Богров. Много от нашите питомци си намериха нови стопани и нов дом. Всеки ден достъпът е свободен от 9 до 3. Всеки може да заповяда да се установи куче. За новините на Нова, Василена Гръбчева. За първи път у нас завод за части за самолети. Американска компания ще инвестира повече от 9 милиона лева за построяването на предприятие за авиокомпоненти за гигантите Boeing и Airbus. Живко Константинов по темата. През 20-те години на миналия век е създадена държавната аеропланна работилница в Божурище. По-късно са открити фабрики в Ловеч и Казанлък. Производството на самолети продължава до 1954, когато се закрива. За този период от български конструкторски екипи са проектирани 40 прототипа и са произведени около 1000 самолета. Днес това се възражда. Американска компания инвестира милиони в дружество, което ще работи за световната авиоиндустрия. В автомобилостроението има доста български компании, които правят компоненти и части за големите производители на автомобили, включително и луксозни и престижни марки. А в самолетостроението до сега това не се е случвало. Ние да кажем, че сме простополник, влиза нещо съвременно и модерно. А това създава и нови работни места и обучението на специалисти. Първите 10 колеги бяха за 4 месеца в Съединените щати в Чикаго за обучение. Върнаха се, те предават опита си на следващите 10 и имаме план да стигнем до около 140 човека, заети само в този вид производство. В цеха ще се произвеждат части за управлението на горивната система и задвижващите механизми, като зад крилките на крилата и опашния сектор. Турбинните двигатели на самолетите, а другата група възли и части са свързани с фюзелажа и с кокпита. Цехът от 2000 квадратни метра ще се намира до Софийското летище. Сред клиентите, които ще използват нашите части, са гигантите Boeing, Airbus, Bombardier и Embraer. За новините на Нова, Живко Константинов. Над 60 компании и уеб-платформи поискаха от Европейската комисия да уеднакви законодателството за така наречената икономика на споделянето. Какво всъщност представлява тя? Ще научим сега от Данаил Глишев. Дани, здравей! Здравейте! Нещо много интересно. След онлайн пазаруването, нов етап в бизнеса е на път да промени световната търговия. Концентрацията за споделяне, концепцията, прощайте, за споделяне вместо купуване, известна като sharing economy или икономика на споделянето, става популярна във все повече кътчета на планетата. Глобалната икономика вече има над 10 000 предприятия, които залагат на споделянето като бизнес модел. Това сочи британско проучване. 44% от пълнолетните американци днес ползват такива услуги. А как стоят нещата у нас? Как е днеска? Апартамент, но не под наем, а в замяна. Пътуване заедно до обща дестинация. Вещи, използвани от вас, защото са непотребни други му. Всичко това, толкова популярно днес, си има име. Икономика на споделянето. Роси споделя храна, информация за храна и възможността да си набавим качествена храна. Направо от фермите за производство. Представете си, че всеки един фризьор, доктор, водопроводчик има рейтинг, има оценка. Държавата не оценява според Роси възможностите на споделената икономика. Тогава всъщност държавата ще има много по-малко работа, защото няма да се налага толкова активно да легализира и да влиза в определени сектори. През 2015 година 80% от българите, се твърди в изследване, са готови да опитат споделената икономика. Младите хора не се страхуват да споделят, независимо дали снимки или продукти и услуги в интернет. Икономиката се променя, предприемчивостта се променя и законите някакси трябва да настигат това развитие. Тоест има развития по отношение на споделената икономика, които още не са регламентирани законово, просто защото закона не се е домогнал до тях. През 2015 година споделената икономика в Съединените американски щати е генерирала приход от 25 милиарда долара. В България ръста в този сектор беше два пъти за 2015 година. За 2016 обаче от сектора очакват той да стигне до 4 пъти. Не искам бургия, дупка в стената е максима, която описва едно от основните предимства на споделената икономика за нас. Безпощадната му функционалност. За новите на Нова, Данаил Глишев. Българска водолазна база в миналото без аналог света днес е рекордьор. В друго,
по разграбване. Става дума за водолазната база в Отманли, недалеч от Бургас, в която преди около 20 години са се обучавали водолази. Базата в Отманли преди няколко десетилетия. Базата в Отманли сега. Някога е била национален център за обучение на водолази. Разполагала е с уникално оборудване и отлично създадена организация на работа. Тогава центърът е позициониран в бракувана плаваща база, докарана от река Дунав през 80-те години. За да акостира на брега е бил прокопан канал. След като вкарали плавателния съд, в него връзката с морето е затворена, а водата е изпомпана. После съоръжението е бетонирано към брега. Корабът е докаран тук, единствено без чаршафите за 150 легла, които има. Преди 1989 година е било възможно там да се обучава безплатно всеки младеж, който има желание да разгадае тайните на гмуркането. Ами тук се подготвяха кадри за донаборници, евентуално за използване в армията. Водолази. Беше водолазна школа централна. Всичко приключва през 1999 година. Корабът е даден под наем, а наемателите опитали да поддържат интереса към него, като направили развлекателно заведение и хотел. Заради трудните години работата като атракцион бързо приключила. Малко след това е продаден за скрап. Разграбва се и оборудването на кораба. Ами, тук имаше котвен шпил. Тук даже гледам, че и кнехтовите ги няма. За някои пристанища най-вероятно са учили. Да, всеки е вземал каквото му е необходимо. Ими да, така изглежда. Едва ли някой го е рязал само за метал, защото има много по-лесен метал, който да се отреже. Местните смятат, че с усилия базата може да се превърне в туристически атракцион, вместо да отива за скрап. Защо за скрап? Аз мисля, че ако държавата подпомогне тук и да се направи пак наново, то е едно чудесно заведение и ще стане. За новините на Нова, Цеца Алексова. Под мотото «Прегърни ме за един лев», момичета от Сандански събират пари за ремонт на едно от училищата в града. За нестандартната акция разказват Рада Богданова и Милен Цънков. В неделя по тази иначе централна улица в Сандански тази училищна ограда изглежда по-скоро опасна, отколкото приветлива. А край нея в делниците минават стотици деца и родители. Лиляна, Юлиана, Лилия, Мария и Елена искат да я променят. Идеята на тази стена, която в момента, както виждате, е в недобро състояние, да бъде направено 100 метрово българско знаме с ликовете на исторически личности и стихотворението «Аз съм българче». Планът е одобрен от община Сандански и от училищното ръководство. За него обаче трябват близо 10 000 лева. Момичетата са решили, който прегърне идеята им, да получи прегръдка. От тях лично. Искам да ви кажа, че България ще пребъде с такива деца. Само за няколко часа постъпленията от прегръдките достигнаха 1013 лева. Браво, хора! Ние сме машини. Много благодарим. Идеята допадна и на гостите на Сандански. Добра идея. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Залепчили сме за българското знаме, как? Събирането на средства продължава. За новините на Нова, Рада Богданова. Община развлича собствената си община. Още за разкритията в Девня от Васил Иванов в разследване сега.